Това е нуклеус, оплодно съндъче. Оставили сме за проба дали ще може да иззимува на 4 рамки половинки Langstroth Root. Сложили сме термометър, електронен, китайски буклук, но все пак отчита. Долната температура е вътре в хранилката, а тук горната 6 градуса и 4 е външната температура. Сега да видим вътре в хранилката. Жалко, че няма сняг тая зима, но до година пак ще оставим. Дано да падне. Тая половина е със захар. Ето го датчика тук. Тая сме сложили мед. Явно има и пило вътре, защото има конденс. Пчелите са до тук. Тук нататък има празни рамки. Тук има 4 рамки. Добре се държи за сега, но това не са истинските резултати, защото няма студ и сняг. Дано февруари месец да падне.